И здравейте хора, аз съм Ицо Плейфата и това ще бъде първи епизод в PvP България. Този клип го снимам за не знам кой път да ви кажа честно. В миналия клип си показах холма, в по-миналия клип стана фейл и много тъпоти. И сега ще се метаме в дупката за хакери. После може да ходим в недъра, ще видим, или само в дупка. Тук до мен е Есмен. Есмен, кажи хай. Не съм до тебе. Това е тук при мен, не се така. Айде да отиваме в дупката. Да хванем на килове и да ходим на хакери. Ето го, някакъв носус. О! Тук още някакъв. Така. До сега няма хак. Не знаем как. Я, той е малик нубак. Аз провокирам веднага. Сега да обиколим, да видим дали няма някой. После, ако искате... 64 диаманта, брато, сделка с Луиджи 707, това момче няма как да ви излъже. Чакайте да го оставя този след за после. После може за такова. Сега ще отидем пак хомачи. Заплетах. После ще ви покажа може би ларповете. Ще направим едно ларп рейс с Есмен. Да има кой ще спечели. Сега ясно, ясно. Ама ще тръгнем по едно и също време този път. Айде, сега... Да, бе. Спам. Чакам те на ларп рейс. Чакай още няколко пъти в дупката. След малко... Ай, бе, дай на бързо, аз трябва да тръгвам. Това метане в дупката. Вземи ми една спитка и за мене и идвам. Ще си вземеш, вземи, че съм в дупката, сега ще изпия да скоча да... Ще си вземеш. Иначе ще дойда след малко. Не бе, бесика си имам. Аре бе, човек, идвай. Аре, идвам само да се метна последне. Това ми е... тук има някакъв айрон. И за недър обеща да се метнеш два пъти, ама ти се метна 70. Не бе, не 70, повечам. Метна се 4 пъти, човек. Обеща това. Излизам от дупката и идвам. В момента съм на път към излизане. Да, спечелих ни стак диаманти. Браво. Извинявам се за този лак. Просто му е слаб комп. Да, бе, слаб. Колко гигабайта рам ти? Колко трябва? 2. Колко гигахерца ти? 1,40. Омага, тук някой ми пише да те снимам ли? И аз му пише, аз в момента снимам. И той? Къде го знам той? Аре бе, идвай! Умри в войната. Правя килове в дупката, бе, лут. Може, къде знаеш, може да съм на първо място след време. Сега имам сигурно 30 кила, 30 или 40. 20. 20 ли имам, бе? Не, повече трябва. 20 ти давам. Значи, какви са те мърши? Свърши ми страничката. Аре, да идвам. След 6 секунди идвам. Аре, нося ти спитка. Готово. Да знаете, че съм напълно... Чакай. Аз ще го пиша, бе, за какво го пишеш ти? Защото ти си неорганизиран. Аре, чакай да ги изчакаме на линията. Чакай, още не. На линията! Стой ти си по-напред. Пи! Аре, старт! Не! Аре, честник, тръгна преди мене! Аз бия системно. Не биеш. Бия, ти тръгна преди мене! Ти не си организиран. Наври си го в газа, хора, той тръгна преди мене, нищо. Това не е фатално, сега тук ще се забави. И чао. Gotta go fast. Педалчето мазно ме изпревари. Мохамед ме изпревари, Мохамед циганин от гетото, дето ходи рови. Дето ходи рови в копите за железо. Всичко в финала.
Аре, глични са некъде, бе. Умага, ладна ли ми? Май да. Чува ли ме? Аз съм будил, човек, бодил форти. Да, аз до стрипосък ти си дало. Нещо До ми стрипосък. Време е да си трошиш клавиатурата и пише дволетка. Печеля, дами и господа, видяхте, той тръгна преди мен, но това аз ще съм бъде про и финал. го изпреварих, защото майка му го е раждала в катафал. Ей, И това беше от нас.